Къде сме тръгнали сега? А? Тръгнали сме да баирстваме. Да баирстваме на минус 10 градуса. Толкова ни е къл. Хайде на Хималайте! Кога ще ходим на Хималайте? Ще ходим след 5 години. 5 години е много дълъг срок. Въобще не е дълъг. Като се обърнем и то живота минал. Здравейте, мечтатели пътешественици! Тайничко си мечтаете да посетите магнетичните Хималаи и други вълшебни места, само че се появяват едни ако или, например... Толкова ми се ходи на Еверест. Много високо и много скъпо. А и не мога да отсъствам толкова време от работа. Добре дошли в клуба! Да можете да ме видите преди около 10 години, средностатистически плешив гражданин, с прилична кариера, хубави доходи, но малко свободно време. Изобщо не ми липсва този период от живота ми. Работа от сутрин до мрак, за да разменя скъпоценното си време за едни хартийки, с които след това мога да платя сметките, да купя храна и целият процес да започне наново следващата седмица. А децата си поразнаха без мен от дома. Само на добро утро и на лека нощ бяхме по едно време. И в крайна сметка дойде момент, в който реших, пътуването е нещо важно в живота на човека и не бива да го занемаряваме. Някои са късметлии, през главите минават отрезяващи събития и се сепват преди да е късно. Аз съм един от тези късметлии. Загубих много близък на мен човек и ако не се беше случило това, най-вероятно до ден днешен ще си карам същия коловоз и да си живея по-старому с старата размяна на време срещу пари до безкрай. Сигурно не е случайно. Кой обича да мисли за смъртта? По-удобно е да продължиш да живееш по-старому, да си продаваш времето и да мечтаеш за вълнуващи пътешествия. Събуден бях от прозрението, че всъщност живота не е безкрайен. И времето на тази земя е ограничено и от нас зависи как ще го прекараме. Дали в радост и доволни хубави моменти, или в мрънкане и оплакване от съдбата и търсене на виновни извън нас. Можеш да продадеш своето време, но не можеш да си купиш. Всъщност хората сме се изхитрили и сме намерили начин да купуваме чуждото време, но не може да го добавим към своето по никакъв начин. Единственото, което може да направим е да ритнем камбаната, когато удари нашия час. Да издъхнат, да се гътнат, да пукнат, да гушнат букета, да опънат петалата, да хвърлят топа, да предадат Богодух. Не мислиш, че има много значение на думата да умреш? Тихо е! Докъде бях стигнал? Моят избор е да споделя тази моя истина с вас. А пък вие я приемете както желаете. Да минем по същество. Колко път точно да е скъпо? Ще ти кажа. $30 на ден излиза пълния пансион, нощувка, закуска, обяд и вечеря. Всъщност едно 20-дневно пътуване там излиза от порядъка на $4000. Самолетни билети, трансфери, визи, такси, таксички, пермити. Разбира се, не съм включил близоти като интернет, душче, зареждане на батерийки и други благини на цивилизацията. Защо пък благини точно? Трай бе! Аз като лъжа ти мажи. Опа, в ефир сме. Как ги нарека иначе? Зависимост на епохата. Гледай колко грозно звучи, никаква поезия. Какво пък толкова може да се прави в момента за толкова дълго време? И ти сериозно ли? От тези 20 дни имаш 3-4 в полети. Отделно от това имаш 4 дни в Катманду и ти остават чисти около 2 седмици в планината. Какво по-напред да направиш? Да поснимаш хубави неща, да се потопиш в местната култура или да тичаш на педал, да стигнеш до базов лагер и да се върнеш обратно. Аз предлагам да не си правим икономии с времето, а да вземем да отидем поне за 20-22 дни. Или пък... Ако питаш мен, и 3 месеца са малко. Стига си въздишала. Не работим по въпроса. Ще отидем пак съвсем скоро и за повече време. Ще отскочим до Гокио, ще качим този палък Гокио, който си използва миналия път и ще идем пак да минем през Ренджула. Ренджула! Благодаря, щяхме за 3 ден там, бе, помниш ли? Кой? Ние ли се затриеме? В Ренджула. Просто тръгнахме неподготвени. Нямахме снегоходки. Следващия път снегоходки, котки и пикълчета. Да. И Чукункри, и Чола, и Конгмала, и много прекрасни места като Таме, Кунде. Защо да не отидем навсякъде, само че за това ни трябва около месец и половина.
Леко звучи пресилено, но като се замислиш, в крайна сметка, работа няма да избяга. Разбира се, когато сравняваме храната, е редно да сравняваме готова храна вкъщи срещу готова храна в хижата. Някои я викат лоджи, други лоджии, трети ги пишат лоджии. Пре, ще речеш, че нов химичен елемент са открили. Gade jeba jame gade chare jima hoye pongdi nam sala ashangala wala wala gambai gade jeba tor nala shaurangama hoye ashang hoye ahi lela jame pinaba ki aap pinaba hoye ashang hoye ahi lela jame pinaba ki aap pinaba